Gelip durur, tutmuyor. Desmet. Lek, drž mu głowa to, co? Я весь слежу за то, когда снимем всички. Къде извади това ехо? Аз. Айде там бокс. Чакай, бе, ми аз бе. Не били ме, ала тук. Ние се прибираме, ама дай си малко тук да се снимаме. Веско, ама тук бе. Веско. Абе, лада ти ни снимат, бе. Веско, ето къде се снимаш на това. Снимах този канал. Колкото ни фана, айде, горе. Так ли, принести просто... Чакай, че към бъде. Оли, ай, иди ми на скепно. Е, ние сега ще им добивате, чакай, не дей. Ние се прибираме за Симона, защото тя съм няма. Ти съм бабата. Да? Дам се, че там те е много. Чакай, айде, как сме са, ние ще го качиме. Я потихо тебе. Суро! Няма ли да е бил с вама? Всеки вика, айди! Веси, веси! Веско! Мадам, кой ще кажете за бебе? Веско! Ей, що плашите? Сейчас нямам ли клюкарки. Но то не бъде така за нагрът. Дай, дай. Казах, че така мога да не нещо. Я отвидам си на цяло. В цял раз? Това не чува, аз ви приказвам. Това ви казвам, що ви казвам. Това ви казвам, че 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 ви на ръчичката, като не е с тях. Защо се случиш по тези ръчи? Я мама, да е да спиш на дясната. На бебето ли ще лягаш? Е, на дясната. Ти така се намаза, че ти тече. Не да ви си опитни хартия. Държа, какво го пак ще го... Тя би стоиш да се... Винима да и го маха, би се лави капец. Винима да си... Ало, бълва си... Не, вика не. Не, ще го вържа на панделка, че да може да такова, после да си го развързваш и развързваш. Дай да видим, ние има да се да ти видиш. И сега ще излезем тя да си му даде да си го взе. Ей сега мамо ще папа. Малината къде? Ей сега ще папа ще рожда. Но тя имам коса, виж те си да ще направи, че няма коса. Виж те имам коса, ние ви ходите да хватите. Дядо да сме пистели възто. Дай да не чукнеш това копче. Аз им разправам, че като тях, което така няма, по съдбе ми се смеята. Виж, така, ако не ми дадиш, тук има само лъкти отстрани. Е, тука. Е, така. Виж, да не увиждаш тук. Нямаш ни това копче от тази. Не, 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 не иска игра. Такива работи няма да слагат на ние, да не чукнеш баба. Айде, виждаме, тя ще има и към мама и не може да играе сега. Не, мамо, тя сега може само да спинка и да тапка. Не може да играе, да и все мама да се играе. Айде, айде, ти на мен няма да не оставиш на негото дете. Чакай, мамо, да я накрая. Айде, виждаме, да си излизаме. Виж, мамо, колко е гладничка. Айде, Цуцулано. Ай, хела тук да са. Отвори ученцата да те снима, Войчо. Я ги отвори да те снима, как гледаш. Да снимаме как папка. А, така.